Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси, които са все така много, с много различна насоченост, и започвам с въпроса на Силвия Савова. Дали в някаква степен Рос Браун и Михаел Шумахер имат заслуга за сегашното представяне на автомобилите на Мерцедес във Формула 1? Преди колко години приблизително започва разработването на всеки един от автомобилите? Със сигурност имат, и то не малка заслуга, и Михаел Шумахер и Рос Браун за постигането на днешните резултати от страна на Мерцедес. Рос Браун е човека, който в крайна сметка изгради структурата на Мерцедес такава, каквато е в момента, т.е. постави множеството на брой инженери, които бяха ангажирани от отбора в последните години, за които дори имаше така доста различен тип шеги в падока на Формула 1, подреди ги толкова правилно и изгради така ефективна структура, че в крайна сметка резултатите от работата на всеки един от тях е повече от очевиден в настоящия момент. Колата е дело на Джеф Уилис, но в огромна степен поне са работили страшно много видни специалисти, подредени именно от Рос Браун. Връзките в отбора, изграждането, развитието на конструкцията на автомобила, всичко това е направено под ръководството на Рос Браун, който пък миналата година, всъщност, той признава в края на сезона на Монца, че през цялата минала година буквално обучаваше до себе си Пади Лол в управлението на тима на Мерцедес. Що се отнася до Шумахер? Шумахер също има немалка заслуга за постигането на резултатите в момента в автомобилите на Мерцедес, защото той работи изключително много по развитието на някои системи, които се ползват и днес. Да, фрик окачването не е част от оборудването на автомобил заради системата Brake by Wire на задните колела. Има обаче други компоненти, включително баланс, включително аеродинамични решения, които със сигурност са развитие на идеите от преди 3-4 години. Съвременната техника във Формула 1, особено тази година с задвижващите системи на Мерцедес, всичко това е започнато като работа дори преди повече от 3 години. Тъй, че има принос всеки един, който е бил в отбора в този период от време. Следващите няколко въпроса са на Динко Танев, който пък така също започва с темата на Мерцедес. Очевидно, Мерцедес са произвели по-мощен двигател от Ферари, особено от Рено. Предвиждате ли, че през тази година Red Bull ще настигнат и ще изпреварят водещите отбори? Водещия отбор по-скоро на Мерцедес е първият въпрос. В някаква степен предвиждам Red Bull да се представи много по-силно, отколкото в момента. Дали това ще е достатъчно да изпревари и застигне Мерцедес? Трудно ми е да прогнозирам, защото и Мерцедес няма да стои на едно място, ще се развива. Вече темпа на развитие на един или на другия отбор ще бъде от ключово значение за това какви състезания ще гледаме в, може би, дори не чак толкова далечно бъдеще. Просто темпа на развитие, потенциала, който има да се използва, е още доста далеч от максимума. Особено при Рено, наистина, при Ферари също има много неизползвани възможности. Затова аз лично очаквам първенството да бъде интересно и в този план. Плюс битката в водещия отбор, плюс интересните двубои в останалите екипи. При всички случаи ще бъде много любопитно да наблюдаваме това техническо развитие. Съвсем не е приключила борбата и тепърва ще се внедряват нови решения, ще се разбиват тези, които само се загатват в момента. Примерно при Red Bull има серия от дребни наглед детайли, които обаче вероятно постепенно, когато се обединят, особено в пакет от Adrian Newey, ще дадат страхотни резултати. Малки триъгълни елементи на задната част на пода, страниците на задното крило, отвор в предната част на корпуса, където е поставена камерата, за да се обтича по-добре тялото, нещо, за което е написал колегата Мирдан Село в последния брой на списанието. Много, много интересни елементи. Просто тепърва ще се развива всичко.
Следващия въпрос е свързан с представянето на Ферари. Дали имам някаква информация за това къде се позиционира мощността на двигателя спрямо тези на другите производители? Мисля, че спекулациите относно максималните мощности продължават и ще продължат още дълго време. Говори се за изоставане от 40 конски сили, от 60 конски сили на целия задвижващ механизъм на автомобилите на Ферари, но според мен трудно може точно някой със сигурност да каже цифра, която да бъде абсолютно коректна. Не съм убеден, че разликите са чак толкова големи. Плюс това, тепърва, пак казвам, задвижващите системи в хармония с автомобилите, с аеродинамиката ще достигат по-добри нива на своето използване. Вероятно, при Ферари мощността е малко по-близка до тази на Мерцедес, отколкото при Рено все още, но пак зависи от колата, зависи от ситуацията, от пистата. Виждате каква голяма разлика имаше в представянето на Рикиардо и на Себастиан Фетел с един и същи автомобил, с една и съща задвижваща система по различен начин. Просто функционираха в двете коли по време на уикенда в Бахрейн. Има много още да видим в това развитие. Следващия интересен въпрос е свързан с това кога предполагам, че отборите ще надхвърлят лимита за броя двигатели в настоящата година в Формула 1. Прогнозата на Дин Кутанев е, че това ще се случи около Спа или Монца. Ако се съди по темпото, с което в Red Bull, например, използват новите си двигатели, а и в Lotus, и в някои други отбори, вероятно няма да чакаме и до Спа и до Монца, защото Фетел и Рикиардо бяха с втория от общо 5 двигателя в Бахрейн. Ако сменят още един път в Монте Карло и общо взето, петия двигател трябва да дойде някъде на Нюрбургринг, на Силверстон и шестия в Унгария. Така че мисля си, че действително Спа и Монца със сигурност ще са места, на които ще има промени, и то не само в двигателите на Red Bull, на Lotus, на някой друг отбор. Просто зависи много от това как точно ще се развива сезона от тук нататък. Предполагам, че работата ще се хармонизира в задвижващите системи на Renault, тъй че няма да има подобен проблем, но ако темпото наистина е това, за което споменах преди малко, ще имат проблеми. Любопитен факт е и този, че всъщност не само самият двигател, когато бъде сменен, ще има наказание, но когато се смени турбото, когато се смени една от петте контролиращи електроники, един от петте генериращи кинетичната енергия механизми или този за генериране на топлинната енергия. Просто много-много варианти има на въвеждане на наказания, а наказанията тази година са наистина сурови, защото не само, че наказват за първото състезание, в което използваш нов агрегат, но и в следващото, тъй че става действително неприятно. Това е един от компонентите, в които имаше подобен въпрос наскоро в така вашите въпроси на какво разчитат Ферари. Ферари разчитат примерно в някакъв късен етап от шампионата да имат на разположение именно предимство в този аспект. Но ако са загубили безкрайно много точки заради липса на скорост, няма как да наваксат. Следващият въпрос е доколко е вярно, че по-младите състезатели, включително и тези без опит в Формула 1, се адаптират по-бързо към промените в колите. Трудно е да се каже. Значи, онова, което аз чух от Магнусен по време на тестовете на Херес и така много ме впечатли, беше, че Кевин Магнусен каза, че за него влизането във Формула 1 именно през 2014 година в някаква степен е и предимство, защото никой не познава техниката, т.е. всички са поставени при равни условия и започват да учат новия начин на работа с волана, с двигателя, с спирачките, с гъста от нулата. Усета, който са изградили по-младите пилоти към техниката и към използването ѝ,
е действително обаче различен от този на, на по-опитните състезатели, защото по-младите пилоти, всички по-млади пилоти, са свикнали много повече да работят в симулатори, са свикнали много повече да използват точно подобен тип електронни устройства, които помагат в настоящата Формула 1, и това в някаква степен наистина им помага. Значи, Валтери Ботас, ако не се лъжа, беше шампион на Финландия на каране на електронни игри. Просто всичките са... Магнусен също е много добър в тези неща. Данил Квят беше предпочетен от доктор Хелмут Марко да участва в отбора на Торо Росо именно след по-добрите си резултати в симулаторите. Просто поколението, свикването с електрониката от най-ранна възраст оказва своето въздействие. И така е, поколенията се променят, нещата са различни и има такъв елемент наистина, защото състезателите, които по-рано са си формирали уменията, погледа върху настройването на автомобила, изглеждат различно на пистата. Следващият въпрос е на Сашо Алекс, така, който ме пита следното. Защо според вас Бърни реагира така остро на промените в правилата в Формула 1 през този сезон, при положение, че тази промяна е одобрена и съгласувана под някаква форма с него и организацията, която представлява? Мисля, че повдигнахме и тази тема в така една друга сесия за отговори на вашите въпроси. Аз също бях безкрайно изненадан да чуя твърде острите думи от страна на Бърни за звука на новите автомобили, за това как формулата вече не била формула и така нататък, и така нататък. Значи, по тази тема, това, което мисля, че задължително трябва да се отбележи, е, че има изключително дълбоки подводни течения за пореден път във Формула 1, за това как да се контролира спорта или по-скоро как за още веднъж в така най-близката история на състезанията собствеността да се промени, но така да се промени, че Бърни да остане начело. Значи, факт е, че той в някаква степен винаги има лостовете, възможностите да така насочва коментарите, настроението около състезанията в желаната от него посока. И сега тези критики, този негативизъм в най-малка степен са свързани с търсенето на възможности с един нов холдинг да се откупят част от акциите на CVC Capital, които в настоящата ситуация са реалният собственик на търговските права в формулата, да се откупят от холдинга, защото съществува много голяма вероятност, ако делото в Мюнхен срещу Бърни се развие в недобра посока за него, той да бъде освободен от реалните собственици CVC Capital. И преди това далеч да се е случило, идеята е да се откупят отново акциите от един нов холдинг, който пак да бъде управляван от Бърни, независимо вече от делото в Мюнхен, да се случат нещата. Но, как да кажа, това са много сложни теории на конспирацията и част от тях е именно търсенето на едва ли най-малко по-негативен имидж, за да се поевтинат тези акции. Казвам, това е една теория, която е много любопитна и която може в някаква степен да даде отговор на въпроса защо Бърни така остро критикува новия формат на Формула 1. Има и още един куп други теории, че той не е доволен от това, че Red Bull не са на върха, защото има изключително важно за него участието на тази компания в Формула 1 и така натам, и така натам. Но това са, пак казвам, спекулации, които трудно може да се докажат. Просто давам някаква светлина по така зададения въпрос от това, което се случва и се говори. Следващият въпрос е, те са пак няколко въпроса, на Петър Николов, доколкото виждам, който ме пита нещо много интересно. Има ли шанс да се подобри, увеличи звука на двигателите? Според вас как звучат новите мотори? Да, има шанс да се промени, увеличи звука на двигателите, като тук вече пак влизаме в сферата на политиката, защото
Мерцедес са категорично против това да се пипа каквото и да било, защото при добавянето на някакви устройства, с които да се увеличи звука на двигателите от формулата, вероятно ще се получи възможност от производителите да се пипне малко турбото, да се пипнат малко схеми, които по принцип са хомологирани и не би трябвало да се променят. С тази промяна пък да се размести малко съотношението на силите. Пак във връзка и с предишния въпрос, промяната в двигателите с цел да се увеличи звука от тях, да станат отново така по-възбуждащи за публиката, както предишните, ще стане сложно, защото всичко в крайна сметка е прието като правила преди повече от 5 години. Бърни много добре знае точно какво е било приемано, как е било прието и защо е било прието. И според мен, да, би могло да се промени звученето на колите, но трябва да има абсолютно общо съгласие на всички, което пък значи, че ако това се случи, то трябва да стане по малко по-различен начин от този, който сега в момента някой си представят. Но действително не бих се изненадал, ако се потърси някакво увеличение на звука. Макар че лично пък моето впечатление, втората част на въпроса е, направите на тестовете, колите въобще не бяха много по-тихи от тези през миналата година. Проблема, ако това изобщо е проблем, е при движението в завоите, защото там спокойно може да си говориш на трибуните, чува се само свистането на турбото или скърцането на гумите, дори нещо, което преди нямаше как да бъде чуто от трибуните, но като цяло едва ли наистина звука е така притегателната сила на хората в Формула 1. Следващия въпрос е как ще се развият нещата в Уилямс, според мен. Много интересна тема, наистина. Уилямс тръгна добре, в тестовете бяха изключително впечатляващи като представяне и двата автомобила. Постепенно сега другите започват да излизат пред тях. Те първа ще има развитие. Уилямс има добър потенциал, просто обаче се нуждае от още малко време всичко, за да улегне цялата структура, да се напаснат нещата, Пат Саймънс да даде нова посока на развитие и вече с едни по-свежи идеи, защото колата им е доста консервативна и така да се достигне и малко по-добра скорост. Със сигурност тази година ще бъде по-добра от миналата, но за съжаление загубиха това предимство, което имаха в зимните тестове и не го реализираха веднага в първия, във втория, в третия старт. В Австралия те имаха потенциал за подиум, просто лошо стечение на обстоятелствата. И последния въпрос, но тук насетне няма да е много, кой знае колко изведнъж по-добро представянето им, за съжаление на техните многобройни почитатели, защото Уилямс е един от най-популярните отбори все още в целия свят. И последният въпрос е как ще се представи Кими този сезон. Мисля, че пак така беше засегната темата. Според мен Кими ще се представи така добре, както се е представил винаги. Просто няма никакви основания да смятаме, че той ще бъде психически или по какъвто и да е друг начин притеснен и че ако автомобила бъде малко по-добър и в някаква степен той успее да го направи по-удобен за себе си, няма да бъде така силен, както сме го виждали в миналото. И последен въпрос за тази сесия, който е на Георги Каялев, доколкото мога да прочета. И въпросът е какъв е коефициента на въздушно съпротивление на кола от Формула 1? Възможно ли е да е по-малката единица и ако да, защо? Да, възможно е да е по-малката единица, но коефициента на начално съпротивление на формулите се влияе изключително много от конфигурацията на всяка писта. Варира от 0,7 до 1,1. Това е така най-общо възприетата систематика на избор на настройки на автомобилите от Формула 1. Разбира се, 0,7 за Монца, 1,1, 1,2 дори за Монте Карло, като в
Най-голяма степен гумите са тези, които пречат на доброто обтичане на въздуха около автомобилите от Формула 1. Значи, ако няма гуми, коефициентите на начално съпротивление ще бъдат коренно различни. Но факта е такъв. Във Формула 1, между другото, не се търси в също така голяма степен толкова оптичане и нискочелно съпротивление, колкото се търси търсят се сили на притискане. Значи, по някой път голяма част от конструкторите жертват челното съпротивление, за да постигнат по-голямо притискане, което значи по-добра работа с гумите, по-добра стабилност в завоите, но пък тази година с ограничението на разхода на гориво, челното съпротивление също става много важен фактор. Изобщо става една малко по-сложна комбинация от фактори, които трябва да се вземе под влияние тогава, когато се конструира автомобил, когато се избират настройките, височината на крилата и всичко останало. Но действително е впечатляващо, че толкова голям е коефициента на челно съпротивление на формулите в сравнение с всеки един нормален автомобил, защото под 0,3 е нещо нормално в автомобилостроенето вече, докато формулите са като един огромен панел от бетон върху пистата. От друга страна обаче пък силите на натиск, които създават автомобилите и техните форми към пистата, е толкова голям, че те е абсолютно без никакъв проблем, ако достигнат скорост над 250 км в час, могат да се движат по тавана без да паднат. Просто силите на натиск са много по-големи от теглото им. Така че това е. Формула 1 е различна аеродинамика, различна сфера на науката. Благодаря за вниманието. Ще се видим отново скоро с вашите следващи въпроси.